Намираме се пред църквата Рождество Богородично в Димитровград, най-старата църква в града. Това е мястото, на което българи и сърби отбелязват заедно всички празници. След освобождението на България, Цари Брод бързо се развива като център на околя. Липсата на църковен храм е сред основните грижи за местните власти след изграждането на училище. На 15 юли 1888 година на заседание на Градски общински съвет е взето решение за изграждането на църквата и за образуване на комисия, която да се занимава с този въпрос. През лятото на 1890-та инициативата е подпомогната с отпускането на 1000 лева от бюджета на Министерството на външните дела и изповеданията. Три години по-късно за построяването на църквата са отпуснати още 10 000 лева, а на следващата година 5 000. Сградата на църквата е завършена през 1894 година. Църквата е трубродна базилика. Имаме един от най-хубави иконостаси и бивша Југославия. Той е правен от дебърски майстори, Иван и Нестор, помощник. Направен от шимшира дърво и ружино дърво, или, както ви казвате, розино дърво. Значи, четири такива иконостаси имате, значи два България, седан Охрид и еден тука при нас. И всички, които дохождат тука, хора от цяла Сърбия и от други страни, много им се харесва иконостаса, пошто е то нещо непроценя богатство тако за Цари Брод и за нашия град. Соня разказва и благодари на Бога, че в църквата намират упование и все повече млади хора. А самият храм, Рождество Богородично в Димитровград, ще се изпълни отново с вярващи на следващата голяма литургия, 6 януари, когато сръбските църква и традиции отбелязват Бъдни вечер по стар стил.